Като цяло, мисля, че не беше един от най-добрите мачове за нашия отбор. За съжаление, допуснахме две фатални грешки и бяхме наказани. Не мисля, че ЦСКА са ни надиграли по някакъв начин. Не знам с някакъв удар или нещо да са застрашили нашата врата, така че... Знаете ли кога ще играете Бараш и нормално ли е, ако не знаете сега? Не, не знаеме нищо. И мисля, че не е нормално, тъй като преди една седмица или 10 дена така имаше официално на сайта и беше изпратено имейл до нашия клуб, че матчът ще играе в неделя на 11. Не знам кое все така ги е накарало да променят матч. Може ли Левски обаче да изпусне участие в европейските клубни турнири, рисков двубой срещу Арда предстои? Надявам се да успеем да победим в неделя или събота, когато и да е матча. Но остава да го покажем това на терена. Вие лично притеснявате ли се, че вашия отбор сега трябва да играе плейоф за влизане в европейските клубни турнири? Не се притеснявам.